Ами... Какво да танцуваме? Тия, ела, сетих се. Тия! Тия сама не мога. Се вличаш, ма. Да. Извикайте Тея на 3. 1, 2, 3. Тея! Благодаря ви. Тея! Стига де! Айде да си играем джуба. Каквото и. Буши ръката. Ай. Тук не правим семките. Чак. Ай! Тея! Айде ва джуба. Айде стига. Джуба. Ау. Стига де! Ема че си на ръба. Ела по-наста. Как? Сигурно. Дай. Секунда. Тия добре ми си. Дай брака. Ма как се изрази? Айде! Ами, Тия падна. Тия! Ела! Айде, Тия! Айде, Тия! Айде! Не! Тия не може да види. Ела да танцуваме. Няма. Айде! Пак ще падна. Няма да падне. Аз ще падна. Айде! Ау, бе! Даже играй с краката ти. Джубач. Айде ти! Ау! Секунда. Не, ще умра! Ей, се ще умра. Бога моя любов. Не ме туркай с земята! Не ме туркай! Ставай за промяна! Ставай! Ставай! Айде, правим клип! Няма да го трим! Айде, ставай! Дай си гън! Чакай, аз ще го направя! Но ти сега ще видиш еластики. Така ще по-опасно. Чакай, аз ще бъда така. Айде! Джуба, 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 Дони, я! Чарли Буба, Чарли Буба, Чарли Буба, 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 Дони бе, Чарли бе, Амри, замри, ти го знаеш. Ени, бени, рики, така, тумба, умба, шака, така, не, шак, мати, ай, слай, драйн, драйн, Да, чао. Надявам се, че хареса на...